Здравейте, аз съм Анна. Имам удоволствието да ви представя HD Sofia TV. Нашата идея е да ви показваме културата във всичките й форми. С нас ще имате възможността да пътешествате и с различни градове по света и да се насладите на атмосферата на всеки един от тях. Заедно ще усетим духа на хората, които създават изкуство. Обещавам ви да бъде много интересно и много вълнуващо. Гледайте ни!